пламъците са се доближили до манастира. Слава Богу, засегнати са само маслиновите дървета южно от манастира и няколко стопански сгради. За съжаление, изгоряла работилницата. Но църквата и основните сгради са цели. Пожарът е продължил на изток да се разраства и застрашава жилищни сгради в подножието на планината Парнита. Последната информация, която погледнах преди около 2 часа, съдържаше известие, че до сега 2 жилищни сгради, 2 къщи са изгорели. Голямо изпитание за братството на Светата обител. И, както споменах, преди да започнем, да прочетем кратка молитва и да се помолим Господ да погледне милостиво и да избави всички застрашени от огнената стихия. Господу, помолимся. Господи, помилуй. Господи Боже наш, чието мир превъзхожда всяко разбиране и който обилно изливаш благодат и милост, изпрати Твоя Свети Дух, за да утеши онези, които страдат душевно и телесно от опустошителните пожари. Молим Те да протегнеш могъщата си десница в това време на изпитание и да ни укрепиш чрез Своята любов, милосърдие и мир. Дай сила на онези, които се борят с пожарите, усмири ветровете и отвори небесата, за да се излее дъжд и пламъците да бъдат потушени. Усърдно Те молим, опази домовете на тези, които са ги напуснали, и тях самите закрили от всяко зло. Упокой душите на всички православни християни, загинали в огнената стихия, и утеши всички, които скърбят за тях, защото Ти си милостив и човеколюбив Бог и на Тебе въздаваме слава, на Отца и на Сина и на Светия Дух, сега и винаги и във вечните векове.
Да, сега ще даде на бокса. Да се съжда, май. Да, Ваше Високо Преосвещенство, драги отци, майки, брати и сестри. Добре дошли на среща ни тази вечер. Наши гости за празника Успение на Пресвета Богородица тази година са Негово Високопреосвещенство Етнийския и Портландски епископ Авксентий, който е ректор на Семинарията Свети Фотий Велики. Епископ Авксентий е иерарх, епископ на Американския екзархат на църквата на истинските православни християни в Гърция. И той е придружен от неговото подобие монахиня Юстина, който е главен иконописец в иконописната ателие на манастира Света преподобна мъченица Елисавета в град Етна, Съединените щати, и е преподавател по иконопис в Семинарията. Очаквахме тази година да ни гостува Негово Високопреосвещенство Метонския митрополит в Русия. Но, за съжаление, той е в болница с инфекция след последното си мисионерско пътуване до Африка. За щастие лекарите са могли да установят причината за болестта. Това е рядка инфекция за Европа, много разпространена за Африка, но тук не е известно. Слава Богу, установили се причината и са започнали нужното лечение. Надяваме се скоро на митрополита на Русия вече да се завърне в манастира. Някои от вас добре познават Негово Високопреосвещенство епископ Авксентий още от времето, когато той ме посещаваше заедно с Негово Високопреосвещенство Етнийския архиепископ Хризостом. Както преснопаметния архиепископ Хризостом, така и неговия приемник епископ Авксентий уча с тях и техните вярващи са свързани с нашата църква и с нейния предстоятел Theological митрополит Фотий с връзките на любовта, на братската любов. Тези връзки на пълно взаимно доверие и напреденост, вкоренени в любовта към Христа и вярността към Неговата истина, времето са давали и продължават и сега да дават обилен плод за полза на двете ни църкви. Епархията на епископ Авксентий се състои от няколко енории, от 4 манастира, 2 мъжки и 2 женски. И най-значимото начинание на цялата им общност – Семинарията Свети Фотий Велики в град Етна. Основаването на семинарията е организирането на учебната дейност, създаването на битови условия за студентите, финансовото обезпечаване, получаването на държавна акредитация. Всичко това изискваше и продължава да изисква неимоверни усилия от страна на Негово Високопреосвещенство и от всички, които участват в цялостната дейност на семинарията.
Слава Богу, усилията им се увенчават с успех. С времето семинарията се оказва притегателно средище, около което се събира духовно просветена и активна общност от хора с дълбока църковна мотивация. Негово Високо Преосвещенство бе така добър да се отзове на молбата ни и да ни разкаже за църковния живот в епархията му, както и за основаването и дейността на семинарията свети Фотий Велики. Предавам думата на малко техническо затруднение, прощавайте. Добре. Аз настрани. Не, може би настрани да застана. Отстрани. Ще започнем, докато разрешат техническия въпрос. First of all, I give great thanks to God that I have been counted worthy to visit all of you again. Първо, бих искал да благодаря на Господа, че ме удостои с това да съм тук. And I give thanks to His Eminence for His hospitality, for indeed extending the invitation to me, always making me feel welcome to return to Bulgaria, which is like a second home for me. И специална благодарност на Негово Високопреосвещенство за това, че ме покани и за неговото гостоприемство. Аз винаги се чувствам много добре посрещнат в България и той като втори дом за мен. And invoking His blessings and the blessings of my ever-memorable spiritual father, Metropolitan Chrysostomos, I would like to tell you a little bit about our continuing labors in Etna. И с неговото благословение и с благословението на негово високо преподобие митрополит Хризостом, който, нали, на когото вечна памет, ще ви разкажа за семинарията. Just a few minutes ago, Bishop Seraphim told me that he
would like to add a few items to my talk, and I welcome them because I wasn't terribly well prepared for those 2 extra items. Минути преди да започнем, епископ Серафим каза, че иска да добавим 2 неща към презентацията и към това, което ще ви разкажа, за което не бях твърде подготвен. And I have no slides for these 2 extra subjects, but I will proceed. И за тези 2 допълнителни теми нямам слайдове в презентацията, но ще ви разкажа за тях. The first subject is the founding of the seminary. Първото е за основаването на семинарията. Metropolitan Chrysostomos, as I think you all know, was an academic. Митрополит Хризостом, както знаете, беше академик, т.е. беше преподавател, университетски преподавател. And it was in an academic context that I met him first at Princeton University. И в такъв академичен контекст го срещнах за първи път. Това беше в университета в Принстън. And the same applies to Father Auxentios, who met him at the University of California. Също така в академичен контекст срещнах и отец Акаки. Това беше в университета в Калифорния. Through his Eminence's good counsel, both Father Auxentios and I were guided into monastic life. И с ръководството на Негово Високопреосвещенство и отец Акаки и аз приехме монашество. And his Eminence oversaw our monastic formation. Негово Високопреосвещенство ни ръководеше в нашия монашески път. But very soon he directed both of us to go back to graduate school. И скоро след това ни посъветва така ни отведе да се върнем отново в академична среда. Which we did as monks, of course. Което ние сторихме вече бидейки монаси. Having temporary residence at each of the 2 schools during part of the time during the week. Като временно отсядахме в университетите по време през седмицата. And returning to the monastery on the weekends and of course in between semesters. И се връщахме в манастира между семестриалните занимания и през събота и неделя. I confess that probably both of us, that is both Father Auxentios and I at the time, were a little bit perplexed about this directive. Трябва да си призная, че тогава и аз и отец Акаки бяхме малко смутени и объркани от този съвет и това ръководство, този път, който ни беше посочен. Wondering in our heads what Athens had to do with Jerusalem. Мисля, чудейки се какво Атина има общо с Ерусалим. But we both said, may it be blessed. That's a monastic response. So, но и двамата се съгласихме, казахме да бъде волята, да бъде благословението, както благословите. And we did our duty, and thank God we both received advanced degrees. И в крайна сметка завършихме своето образование и получихме своите научни степени. His Eminence did the same thing with Mother Elizabeth, the abbess of our convent. Подобен съвет и подобен път беше посъветвана и игумения Елисавета. And during my Father Auxentios's and my studies at the Graduate Theological Union in Berkeley. И по време на нашето обучение в училището по богословие в Бъркли, в университета в Калифорния. We met additional students, one of them who became now the dean of the seminary, Father Photios.
And we met additional students. И там са се срещнали по време на своето обучение, са се срещнали с други съмишленици студенти, един от които сега е ректор на семинарията. Who became interested in the seminary, and one of them indeed became our dean, Father Photios. Декан на семинарията. Well, it took some 20 years for His Eminence's preparations to come to fruition. Подготовката, работата, която Негово Високопреосвещенство започна, изискваше 20 години преди да се осъществи. In 2015, we were approached by two individuals who did not know each other. През 2015 година двама човека, двама индивиди са се обърнали към тях. Това са били хора, които не са се познавали. The first was Alexis Lukianov. Първият Алексис Лукианов. A very successful businessman. Успешен бизнесмен. And whose mother-in-law had become a nun at our convent, the convent of Saint Elizabeth, the Grand Duchess in Etna. Чиято тъща в последствие стана монахиня в женския манастир, света Елисавета Фьодоровна. Alexis was the CEO of a big medical industry, of a big medical company, medical implant company called Nuvasiv. Алексис е бил директор на голяма фармацевтична компания. And during a visit, or rather in the aftermath of a visit in late 2014, he wrote Metropolitan Chrysostomos and me a letter. И след посещение в края на 2014 година, Алексис е написал писмо на митрополит Хризостом, saying in a very few words what His Eminence was doing in Etna was too important to be confined to an academic publishing house. В което писмо с много малко думи, не многословно, казва, че това, което митрополитът прави, дейността, която той извършва, е твърде важна, за да бъде ограничена като дейност на издателство. And to a дейност на издателство. Forgive me. And to a monastery, a convent, and a small diocese. И да бъде ограничена в дейността на малко на издателство, на манастир, на женски манастир и на малка епархия. And that if His Eminence drafted a proposal for the founding of a theological seminary, Alexis would give it serious consideration. И ако митрополит Хризостом представи предложение за основаване на семинария, Алексис ще го разгледа. Би искал да го разгледа. After considerable debate and reflection on our parts and prayer, and we gave Alexis a positive response. И след молитва и разговори и обсъждания, те са отговорили позитивно, утвърдително на Алексис. However, that in the interval of about a month before we responded to his proposal, но в промеждутъка между получаване на писмото и отговора, Alexis was ousted from his company and what you might call a hostile takeover. Алексис е бил отстранен от компанията по така твърде неприятен начин. And he responded to our response that things were too much in turmoil in his life and that he could not actually take up our proposal. Така че той е отговорил на тяхното положително писмо, че нещата са се променили, нещата са твърде объркани в неговия живот и не може да продължи с този проект, с предложението, което са му отправили. No more than a month later, a man named Michael Gombos in Bakersfield, California, и не повече от месец след това,
един човек, който се казва Майкъл Гомбос, жител на Калифорния, who is now a new member of my diocese because of the merger of our church, that is the Synod in Resistance, with the Church of the Genuine Orthodox Christians of Greece. Който сега е член на нашата новообразувана църква, образувана от сливането на синода на противостоящите и църквата на истинските православни християни в Гърция. Wrote a very endearing letter, very simple and direct, as Michael Gombos always was. Този член на тяхната общност им е изпратил едно писмо, много чистосърдечно, много просто, както той самият е като човек. Saying that he was tired of not having a priest at his little mission church and seeing the priests that did come there be taken away and to larger parishes, that he wanted to do something to solve this problem. В което той чистосърдечно казва, че не иска вече да вижда как липсва свещеник в неговата малка мисионерска църква или как свещеника, който ги посещава, все го отклоняват към по-големите църкви. So, in his opinion, he needed to establish a institution, a factory even. И той е казал, че иска да постави начало на институция, на предприятие, to make priest. Което да формира свещеници, което да произвежда свещеници, буквално, което да формира свещеници. And that if we drafted a proposal, he would give it serious consideration. Ако те представят предложение за това, той ще го разгледа сериозно. Obviously exactly the same thing that had happened just a few months earlier. Това беше повторение почти изцяло на ситуацията от преди няколко месеца, която се е била случила само месеци преди това. And without knowing anything about Alexis Lukianov's original proposal. И това се е случило без новото предложение, нали, да е по какъвто и да е начин да е свързано с предишното. Новото предложение дори не е знаело, че е имал предварително Алексис Лукианос е отправил подобно предложение само месеци преди това. It did not take us a month to reply. Не им е трябвало цял месец, за да предоставят отговора си. We had the proposal ready in hand and we told Michael that we gratefully accepted his offer. Плана за установяването на семинарията вече е бил готов и те доста бързо са благодарили и с благодарност да приели предложението. And one thing led to another. We purchased the facility, we remodeled it. Michael Gombos contributed about $1 million to the overall program of the purchase and the repurposing of the facility. And so it was that about 1 year and 3 months later, we began the first semester at the seminary in the fall of 2016. И едно нещо е довело до другото, нещата са се задвижили, закупили са сградите на семинарията. Майкъл Гомес е благотворил с около $1 милион за това и са започнали да изграждат всички необходими съпътстващи, нали, инфраструктура и това, което е необходимо. Около година и 2-3 месеца след това вече обучението е започнало. Са могли да започнат обучение. Now, I would like to take you through what I actually had prepared for this evening, which was to tell you about developments between 2019 and today, 2023. И сега бих искал да ви разкажа това, за което всъщност се бях подготвил да ви говоря тази вечер. Това е за развитието на семинарията в периода от 2019 година до сега, до настоящия момент.
To refresh your memory, I believe you know that in 2019, my own spiritual father, Metropolitan Chrysostomos, passed on to his reward. That was in February 3rd with the old calendar. И нека ви напомня, на 3 февруари моят духовен отец, митрополит Хризостом, се представи в Господа. His Eminence, Metropolitan Chrysostomos and Metropolitan Foti were the closest of spiritual brothers. Техни високо преосвещенства, митрополит Хризостом и митрополит Фотий, бяха в най-тясна духовна връзка. And one of the first messages that I received, and without question the most touching message that I received on the news, or pardon me, immediately after His Eminence's repose, was from His Eminence. И именно от Негово Високопреосвещенство митрополит Фотий беше и най-трогателното писмо, най-трогателният отговор на тази новина, непосредствено след представянето на митрополит Хризостом. It was full of consoling words, deep empathy, and assurances that he stood fast by me as a brother, as a I have a nickname for him, which is a spiritual uncle, because това писмо беше пълно с емпатия, с разбиране, с подкрепа. Той ме увери, че стои твърдо зад мен. Аз го наричам дори моя духовен чичо. In truth, Metropolitan Chrysostomos' repose caught me off guard. I was convinced that he would continue to be with us for several more years. Представянето на митрополит Хризостом, трябва да призная, ме завари неподготвен. Аз си мислех, че ще бъдем заедно тук поне още няколко години. His Eminence helped me very much through this trial. И Негово Високопреосвещенство ми помогна през този много труден период. And by his prayers, by his love, by his welcome to me when I visited shortly after that in the summer of 2019. И чрез своите молитви, а и по време на визитата ми, аз го посетих за кратко през лятото на 2019 година. Very much helped me to find my balance. И той ми помогна да намеря своето ново равновесие, своя нов баланс в живота. Forgive us the delay. These are the technical difficulties which we often face in these kinds of events. I have pulled out most of my hair in dealing with Father Vlasi, who's the head of our IT department at the monastery and the seminary. Прощавайте, все още се опитваме да разрешим техническите въпроси. Аз често си скубя косите, говорейки с отец Власи, който е отговорник за компютрите и техническото оборудване в нашата семинария. Do they need them as individual photos instead of a PDF? Is that the problem? So I need your ooh.
put them inside of a folder, is that okay? Inside of a... Oh, well, I think it's okay. Yeah. And forget to... Many folders, I'm sorry, but it's... No. Okay. So it's inside the folder named Slides. Okay. I hope that it's going to work. Okay, there. Okay. We can. I can turn my screen around. I don't know how people can see it here. Can you make it? Yes, of course. Предлагам да обърна екрана на лаптопа си към вас. Може би да го сложим на катедрата. Виждате ли? Добре, ще продължим. Well, I'm sorry. You deserve a bigger picture than that, but here we go. Заслужавате по-голям мащаб на изображението, но
Well, that is His Eminence. That's the last photograph I have of him. Това е Негово Високопреосвещенство митрополит Хризостом. Последната снимка, която имам. Последната негова снимка. He looks a little sad, but actually I think he is simply contemplating eternity and also suffering from the exhaustion of his body. Той може би изглежда тъжен, но аз мисля, че той просто съзерцава вечността, а също така е и малко изморен от болестите на своето тяло. He was not one to indulge sadness. He was not one to indulge sadness. Той не е тъжен, той не се поддаваше на тъгата. Next. That's from this funeral. Actually, that is from the 40-day memorial for His Eminence. And perhaps you can see that his grave is in the middle of just a landscaped area. And one of the first things that I wanted to do after his repose was to change that. Следващата снимка, която виждате, е от панихидата на 40-тия му ден. Както може би виждате на снимката, неговия гроб е в една доста неразвита, само ландшафтно оформена в основни линии местност или място. So beside my regular duties, the first project that I undertook after His Eminence's repose was to overhaul, to completely change our graveyard. Аз исках да променя това и една от първите задачи, които си поставих след упокоението на митрополит Хризостом, беше да облагородя това място. And for this project, as we contemplated a design, I took great inspiration from your own cemetery at the Neгово convent of Pokrov. Next slide. И за тази промяна, ние използвахме като вдъхновение дизайна на Покров. Which is, in my opinion, is the most beautiful. Което е наш княжеския манастир. Покров. Is not only the most beautiful, but the most lovingly designed cemeteries I've ever seen. Чието гробище е не само прекрасно, но е едно от онези, които са направени с толкова много любов. And so we designed that simple structure you see on the right. That's a rendering, a 3D rendering. Отдясно виждате тази доста проста конструкция. And next slide. It's very hard to see, I'm sorry. But thank God, we were able to build a very beautiful and appropriate cemetery around His Eminence's grave. И сигурно ви е трудно да видите, но на следващата снимка може да видите как успяхме да създадем едно прекрасно гробище около гроба на Негово Високопреосвещенство. This took us about a year and a half. Това ни отне около година и половина. That completed, thank God, I turned my attention to the seminary. Когато завърших този проект за Божията помощ, се обърнах към дейността по установяване на семинарията. Truth to be told, most of these things were happening simultaneously. Въпреки че, честно казано, много от тези неща се случваха по едно и също време, паралелно. We had a very lengthy discussion with the board of directors about the possibility of the number of students surpassing our own capacity to house them and to accommodate them. Имахме горещи разисквания с съвета на директорите на семинарията
защото имаше реална опасност броя на студентите да надвиши капацитета, който имахме и по отношение на тяхното жилище на общежитията, но и по-общо нашия капацитет да ги обгрижим. So in late 2019, actually, we reached out to an architect and began designs for the remodeling, or rather the expansion of the seminary. И в края на 2019 година се обърнахме към архитект с молба да изготви проект за преустройване или по-скоро за разрастване на семинарията. We considered multiple designs, but ultimately the board of directors Okay, so maybe it needs to be adjusted. Разгледахме няколко предложения за това, но в крайна сметка съветът на директорите and the board of directors decided that we should maximize our usage of our current parcel, our current piece of land, which was less than a hectare. В крайна сметка съветът на директорите взе решение да се използва максимално фонда, който са имали, земята, която са притежавали, която е по-малко от половин хектар. And so we drafted plans for a massive expansion of the building, which will more than double it in size. И за да изпълнят това решение, те са разработили планове, но тези планове са означавали да се увеличи сградния фонд почти два пъти. You'll see photos or renderings of that expansion towards the end of this shortly. Към края на презентацията ще видите снимки от това строителство и разрастване на сградния фонд. This is the seminary as it stands now, except that we no longer have a flagpole and a lawn right there. Flagpole, it's been moved. Това е семинарията, така както тя изглежда днес, с единствената разлика, че няма пилон за флаговете, които са той изместен. Иначе така изглежда по-настоящем. So while our architect was busy at work, and his work took all the way until last year, until 2022, before we could actually have the finished plans. И докато архитектът е бил заед с това да разработва плановете, а това е било до миналата, до 2022 година. In the meantime, by God's providence, by our Eminence's intercessions, people started literally appearing at our doorstep, asking how they could help us with the seminary. И докато архитектът е разработвал плановете, с по Божията промисъл и застъпничеството на митрополита, хората са започнали просто да идват и да предлагат помощта си, да казват как може да помогнем да се изгради семинарията, на семинарията. The first two that we hired, I think many of you already know, Gabriel and Alexei Bushino. They are now husband and wife. Първите двама, които са се отзовали и които са предложили помощта си, може би някои от вас познават, това е Габриела и Алексей, които сега са съпруг и съпруга. They are on the left two. Те са двамата от лявата страна. Първите две снимки от ляво надясно. The right three are siblings. They're sisters and brother. Останалите три снимки са на брати и сестри, на брати и сестри. Esther, the one who's in the middle of this photo, she became our librarian. Естер в центъра, в централната снимка, тя сега е техния библиотекар. Timothy took over our media. Тимоти отговаря за медиите, за социални медии и други. And for a while, Elizabeth on the far right worked with Alexei in his fundraising.
И Елизабет, която е на крайната дясна снимка, работеше с Алексей, за да набира средства за семинарията. I view all of them as God sends because it seemed almost at the very moment where we said among ourselves, that is either the monks or the nuns who were working for the seminary, we said among ourselves, we can't do this anymore. In other words, be a registrar or be a librarian or be in charge of fundraising. За мен всички те са изпратени от Бога, защото те се появиха точно в момента, в който монахините и монасите, ние, които вършихме цялата работа, почти си казахме, вече не може да вършим работата и на всичките тези дейности, да бъдем библиотекари, да бъдем администратори. И в този момент се появи тази помощ, тези хора, които предложиха помощта си. They appeared just in time. Точно на време. We also finished our accreditation process. Също така, семинарията приключи процеса на акредитация. This is official recognition by an agency approved by the United States Department of Education. Това е официално признаване от агенция към тяхното Министерство на образование, еквивалента на Министерство на образованието на Съединените щати. To offer accredited degrees. Благодарение на която те могат да присъждат степени, признати степени. This took us some 5 years. Процесът е отнел 5 години. And it was the first task that His Eminence gave us once the seminary began. И това беше и първата задача, която си поставиха след като Негово Високопреосвещенство постави след започването на семинарията. Това е всъщност първата задача, за да съществува семинарията. It would be too lengthy to discuss all of the benefits of this, but one of the significant consequences of this is that we can take international students and help them to get the appropriate visas to come to the seminary. Има много преимущества, тази акредитация има много преимущества, които няма да излагам, ще отнеме твърде много време, но едно от най-главните положителни резултати е, че сега може да приемаме международни студенти. We have graduated two classes since receiving that accreditation in 2021 and 2023. След получаването на акредитацията сме имали 2 години сме присъждали степени, 2021 и 2022. And as you may know, we have both a bachelor's and a master's program. И предлагаме и бакалавърски, и магистърски степени. The master's program does not run every year. Магистърските програми не са всяка година. And indeed we have been in the process of revising it in many ways, and it will begin again this fall. Те претърпяха процес на преглед и сега отново ще започнем да предлагаме магистратури този есенен семестър. We also worked hard with the board of directors to acquire some additional properties to assist the seminary. Работихме много и със съвета на директорите, за да придобием допълнителен фонд, сграден фонд, който да подпомага живота и дейностите на семинарията. The top left is is St. Catherine's house for married faculty. В на горната лява снимка може да видите къща, която е за членове на факултета, членове на преподавателския съвет, на преподавателския състав, които са женени. Bottom left is St. Melanie's married student house. Отляво
Свети Антоний, това е студентски дом. And on the right side is St. Bridget's. За студенти, извинявайте, за женени и омъжени студенти, за студентски двойки. And on the right is St. Bridget's house for female students. А отляво виждате женско общежитие. We have also engaged a number of non-monastic faculty. Originally, it was simply the monks and the nuns who were teaching the students. По отношение на преподавателския състав, отначало са били монаси и монахини. Те са били членове на преподавателския състав, но в последствие са ангажирали и немонашестващи членове на факултета, както те го наричат, на преподавателския състав. Most significantly, Father Yiri Yan, who on the left, Father Yiri Yan, who is married. Отляво, отец Йири Ян, was given a blessing to move to Etna from Greece. Той е бялодуховен. He's on first. Той е член на бялото духовенство, женен свещеник, който е получил благословение да се премести в семинарията от Гърция. And he has become, he's taken on the responsibility for our curriculum, for oversight of the curriculum, and helping with the spiritual formation of students. И той отговаря за учебните програми и за духовното формиране на семинаристите. And we have two part-time lay instructors, Dr. Dimitri Alibertis in the middle and Matthew Ferens on the right. На другата снимка виждате двама членове на преподавателския състав, които не са духовници. Те са Dr. Dimitri Alibertis in the center. Доктор Димитрис Алибертис, това е преподавателят в центъра. And Matthew Ferens on the right. И господин Матю Ференс от дясната страна. They're both teaching. Dr. Dimitri's doctoral degree is in Semitic languages, so that's Hebrew, Aramaic, and Syriac. Доктор Димитрис има научна степен в областта на семитските езици. Това са иврит, сирийски и арамейски. And Matthew Ferens is in art history, specifically, of course, Christian art. Матю Ференс е специалист по история на изкуството, християнско изкуство. And a number of other secondary studies that help him and us tremendously with administration. Както и други квалификации, които ни помагат и на него, и на нас в управлението, в администрацията. Now we're going to change subjects and talk a little bit about another building program at the monastery. Сега сменяме темата и ще говорим за друга програма по развиването в манастира, сградния фонд на манастира. Друг проект. And this is relevant because when we first moved to Etna, the monastery, and shortly after that, the convent of St. Elizabeth, which was established under Mother Elizabeth, both anticipated serving a very small community of monastics. Важно е да обсъдя, да ви представя това, защото веднага след като се нанесохме в манастира, след като установихме манастира, той беше предназначен за това да обслужи малък брой монаси, а в последствие и женски манастир същото се отнасяше и за него. Той можеше да обслужи само много малък брой монашестващи. Just 1 year ago, the monastery's floor plan, which is what you see in white there. Само преди година floor plan, the outline, the design. Първоначалния план на манастира, който виждате отляво.
was just doing some 40 by 1500, 600 was approximately, yes? Първоначалният план на храма на манастира е този. И тук е ултара. Допълнително малко след построяването на построена тази част. Тази част тук е в Лилаво и сега в Таити. And well, don't laugh, but it was all of maybe about 70 square meters, if that. И цялото пространство е било около 70 квадратни метра, почти. Very small, enough for a monastic brotherhood, but not much more. Тоест много малко, достатъчно за малко монашеско братство, но не за повече. And we decided to expand it on two sides because that's the only way we could expand it without rebuilding it. Решихме да го разширим от две страни. Единствената възможност, която имахме техническа. To the south and to the west. На запад и на юг. The first expansion to the south you see there with the construction, the new construction. Новата конструкция от южната страна може да видите тук. And this serves as a choir area. Това е място за храма, за хора, за певците. And as well as a vestry for the altar. И място за облаченията, ризница. Just this spring, we began working on that was completed last winter, I think in January. Тази първа фаза or February, so, yeah. Завършихме края на януари, февруари миналата година. Immediately after that, we began working on the west side. И непосредствено след това започнахме работата по западната част. And built out there, as you can see, an extension as well as a what do you call it, a vestibule for entry. И направихме пристройка с вестибюл. This is how things were when I left. Така изглеждаха. 2 days ago. Така изглеждаше тази част преди 2 дена, когато аз тръгнах оттам. God willing, the tile floor will be done when I return. Плочките по пода ще бъдат сложени, когато се прибера. And then immediately we are going on to the next project, which is to build a trapeza. И следващия ни проект, това е да построим трапезария. That will be a simple building, as you see. Това ще бъде една семпла сграда. Just a large kitchen area and a refectory that will actually seat 25 people. С кухненска част, по-голяма кухненска част и трапезария за 25 човека. The brotherhood numbers 12 right now, so that we hope that will give us a little bit of room. По-настоящем има 12 братия, така че това ще ни даде възможност за разрастване. И ще има. As I mentioned, originally our monastery and our convent were built very small. Както казах, и манастира, и женския манастир, и нашия манастир са построени като малки сгради. But now with the seminary, we have our male students and female students going to the monastery and the convent respectively for certain holidays and services. Но сега с студентите от семинарията често ходят и в двете посещават служби там. This is not how many times a week? 2 days? Saturdays. Yes, just on Saturdays and sometimes on feast days, yes. So perhaps 2 days a week. Около 2 дена в седмицата, събота и на големи празници. The rest of the time, of course, we have a chapel at St. Photios where they celebrate daily. През останалото време семинаристите се черкуват в Параклиса към семинарията, където имат ежедневни служби. And liturgy there once a week on Wednesday morning. Света литургия и света литургия в сряда сутрин. And then on Saturday evening and Sunday they go to our small parish. We have a small parish church in И в събота вечер и неделя има малко паство.
И те се черкуват там. It is my intention and my hope that that the expansion of our monastery church chapel will suffice to house all of our Orthodox community in Etna until such time as we can build a proper cathedral. И аз се надявам, надявам се новото разрастване да позволи всички членове на нашата общност да се черкуват на едно място до момента, в който се надяваме да построим катедрален храм. We'll see. Но това ще се види. Across, adjacent to the monastery church is the Center for Traditionalist Orthodox Studies in this building. Непосредствено до църквата е центърът за традиционалистични православни изследвания. God willing, late in the fall, late this fall, maybe in October, maybe in November or December, God willing. И с Божията помощ по-късно тази есен, ноември-декември, we will gut it. We will basically empty its walls, internal walls. Планираме да изчистим, да изнесем всичко. To make it into a visitor reception center and a hall for meetings, a place for и да създадем малка зала за посетители, за срещи. Something, God willing, similar to this, although of course much smaller. Нещо, което да наподобява залата, в която сме, въпреки че нашето пространство е по-малко. There is something else that I think is significant that has happened since our deep engagement with the seminary. Има и още едно значително развитие след установяването на семинарията. Three altogether, right? Is that we have received new monastics, new blood for our monastery and convent. И при нас, и в женския манастир имаме нови попълнения. One, Elizabeth Shinoni in the middle picture to the right of Mother Elizabeth decided to enter the convent as a novice. На централната снимка виждате Елизабет Шинони отдясно на игуменията. Тя е решила да приеме монашество. And two of the students have entered our monasteries. One of them on the left, next to Father Auxentios, he has entered the St. Gregory Palamas Monastery in Etna. И двама от семинаристите също са решили да приемат монашество. Отляво виждате до отец Акаки, виждате един от тях. And in the right picture is another student, Nathan. He will be graduating this spring. This is his last year coming up. Last year of study coming up. He entered the monastery of St. Gregory of Sinai. И от дясната страна виждате Нейтън, който е в последна година в семинарията. Той е постъпил в манастира Свети Григорий Синай. And I see this, despite our unworthiness, I see this as let's say, a thanks or a reward from God for the monastery and the convent having sacrificially served the seminary and continuing to sacrificially serve the seminary. И това е нещо, което аз смятам въпреки нашата недостойност, но това е един дар за това, че манастира и женския манастир и нашия манастир продължават да са в служба на семинарията. Many other things have been happening in the little city of Etna as well. And by the way, the population of Etna is less than 800. It's 700 and something. 100. Други неща също се случват в малкото градче Етна, което има жители по-малко или да кажем най-много 700. The nuns,
wanted to change their means of supporting themselves from sewing, which has been very difficult for them and very competitive, to selling church supplies. So they bought a small building and okay, it's an Eastern Christian supply company. Монахините, които първоначално са се издържали с шивачество, но шивачеството е област, в която са имали голяма конкуренция, трудно е да се издържат и са променили заниманията си. Сега са се преориентирали към изработване на източно-православни предмети, утвар и търговия с църковни стоки. Though I was happy to bless for this venture, which was mainly the principal concern, you could say, was economic, for the nuns to have a means to support themselves. Така аз все пак благослових това начинание, защото основното притеснение, основната мотивация беше това монахините да имат препитание. I was especially happy because it becomes one more way for us to interact with our local community in a beneficial way. Това, което за мен беше позитивно, е, че това е един начин ние да общуваме с местната общност в Етна. Още един начин. In a similar way, the nuns had a display, a booth, if you like, at the local county fair. Монахините също така са имали тяхно място, тяхно изложение, малко изложение на местния панаир, местното събитие. And for many people, this was their first exposure to Eastern Orthodox Christianity. И за много от хората, които са били на този панаир, това е било първото съприкосновение с източното православие изобщо. Well, I mentioned at the beginning the expansion of the seminary. В началото споменах за разрастването на семинарията. Thank God, last... Did we break ground? It was... Early last summer, I believe in June, we broke ground for the expansion of the seminary. So you can see... We began the first stage of the expansion of the seminary. В началото на миналото лято, мисля, че беше юни, започнахме първата фаза от този проект. You can see the excavation on the left side of the building. Виждате подготовката на терена в лявата част, отляво на тогавашната сграда. След това сега виждате основите на новата сграда. It is about I'm just doing some math. 9,000. So the altogether this will be about 1,500 square meters of expansion. Yes. Yeah. И целият проект, така както го сметнах, ще бъде около 1500 квадратни метра, увеличена площ на 2 етажа. The new expansion is the square portion at the rear of this picture now. Is it showing? Yeah. The new building is at the back end of this of what you see now. Пристройката, новата сграда е в задната част на настоящата, както може да видите на модела. It will have a library which is 3 times the size of our current library. Тя ще помещава библиотека, която е 3 пъти по-голяма от тази, която имаме по-настоящем. An auditorium and a dining hall, separate rooms which each can hold 100 people. Аудитория и трапезария, която
всяка от които ще помещава 100 people, each of them. 100 човека, такъв е капацитета им, всяка една от тях. An iconography studio, which is about 2.5 times larger than the current studio. Иконографско студио, което ще е около 2 пъти и половина по-голямо от това, което имаме сега. 18 new rooms for the male students, bedrooms. 18 нови стаи за семинаристи. An expanded kitchen, по-голяма new кухня, classrooms, нови учебни зали and offices. И административно пространство, офиси. And common areas for the students. А също така и социално пространство за студентите. Thanks to the generous support of benefactors of the monastery was able to buy the parcel of land next to the seminary, this green field here. Благодарение на щедри дарители, манастирът успя да закупи терен в непосредствена близост до манастирския. Dedicated to Saint Spiridon, and it is about 1.25 hectare, the size of this. Той е посветен на Свети Спиридон и е около 1.25 hectare, I believe. Isn't that what you're using? Don't you use hectares here? Yes, we do. Yes. Yeah. Okay. Хектар и четвърт. So this we are keeping in reserve for the future, for God willing, future expansion of the seminary, for whatever needs it has. И този терен ще го пазят за бъдещите разраствания на семинарията. On the opposite side of the seminary, there is a parcel of land which is a little less than a hectare. Срещу семинарията има друг терен, който е по-малко от хектар. Yeah, that we rent, and then finally continuing to the north. I'm sorry, we're going north from the seminary. We have this large field, which is almost exactly 1 hectare. И на север от семинарията има друго пространство, друг терен, който е 1 хектар. That a small group within our diocese has purchased for the sake of an assisted living center. This is for elderly care. И то е закупено за център за възрастни хора, където те могат да живеят. Това е институция, в която възрастните хора, нещо като старчески дом, за не тежко болни. That's another view of the same parcel. Това е друга перспектива към същия терен. This is an initial architect's rendering of what we want to build there. It would have room for 14 residents. И това е първоначален концептуален план архитектурен на това, което бихме искали да построим там. То ще има 14 стаи по план. Offices, a residence for administrator, and of course the cafeteria, all the things necessary for their care. Административни помещения, място за живеене на директора, на администратора, кафе. So we have a large parcel of contiguous land altogether making up about 4 hectares here in the center of Etna. Така че като цяло имаме едно голямо парче земя, голям терен, общо около 4 хектара в Етна. God willing, in the middle of it all, it is our ambition finally to build a proper cathedral. И ако е Божията воля, имаме намерение в центъра да построим катедрален храм. Adjacent to it would also be something similar to this, a reception hall, so with an attached kitchen, so we could have an event hall, right? So for a marriage, for a community gathering, after a service at Agapes. И до него също така искаме да построим нещо подобно на помещението, в което сме сега, една зала, в която да се събираме след служба или да има тържества, да се провежда. I'm not sure where in the queue
the cathedral is. In other words, what position, what's next? Не зная на кое място по приоритет е сега катедралния храм. Without question, our first duty is to see that the seminary expansion is finished. Приоритетът ни в момента, нашия пръв дълг, най-важен дълг в момента е да осигурим разрастването на семинарията. Everything else would, according to what providence reveals to us. Останалите дейности ще бъдат според Божията промисъл. Right now the seminary, as you see in this picture, is in the top right. Семинарията, както виждате в горната дясна част на този план. The spare field, the Saint Spiridon's, does not show in this drawing. Свети Спиридон, този терен, който ви казах, че в момента е незастроен, го няма. And the bottom left is the intended assisted living center. А в долната лява част е този център за възрастни хора, старческия дом. But it is our ambition that the Saint Martha and Mary Assisted Living Center, the Cathedral Church next to it, and the what do we call it? The All Saints Event Center next to it there. All of those would facilitate the instruction, the learning, the maturation of our students. That all of them would be served by the students and serve the students. И ние се надяваме, че този комплекс от Света Марта и Мария, старческия дом, от катедралния храм и от центъра за събития, така да се каже, залата за тържества и събития, че всички те ще се поддържат, обслужват, но ще бъдат и за полза на тези, които на семинаристите, на тези, които се обучават. If we do it right, both sides will benefit. The students as well as the elderly patients, the members in our community who are coming to church. It'll be a two-way. И се надяваме да бъде двустранно, от полза двустранна на тези, на нашето членовете на нашата общност, на семинаристите и на възрастните хора. Тоест се надяваме, че това ще бъде един обмен на полза. So in our little town of 750 people, thank God we have not only some 10 families now are Orthodox who have bought homes in the community, but also about a dozen or about another 10 little Orthodox institutions between the seminary, the convent, the monastery, the parish church, the Orthodox church supply business, the cemetery, and the houses for our faculty, married students, and female students. И в това малко градче от 700 човека Етна, сега имаме 12 православни семейства, които вече си купиха и къщи там, се заселиха. Имаме и още и 10 по-малки институции, по-малки, например, църквата на общността, магазина за църковни принадлежности, други свързани с църквата по-малки места, институции, които също са в Етна. And all of this is really built on the backs, as it were, of the two monastic institutions that His Eminence was so keen to establish immediately, of course, in Etna, the monastery of St. Gregory Palamas and the convent of St. Elizabeth. И всичките са благодарение на двете монашески институции, на манастира и на женския манастир, които Негово Високопреосвещенство така много настояваше веднага да се установят в Етна. The tireless, sacrificial,
uncomplaining service of the monks and nuns makes it possible, and without them it would not be possible. И това е всеотдайната, без всякакво оплакване служба на монасите и монахините, техните усилия, без които това не би могло да се осъществи. The monastics who serve the seminary alone, and of course in the future there will be more service for the sake of the assisted living center or the cathedral, but these monastics, their service, тази служба на монасите и монахините, която само ще се увеличава, нали, с старческия дом, с установяването на старческия дом, тяхната служба in value is getting close to $500,000 a year. Като устойностена е около $500,000 годишно. In other words, if we had to employ people to do what the monks and the nuns do, that's how much we would have to pay. Казано по друг начин, ако не беше трудът на монасите и монахините, а трябваше да наемем хора да вършат тази работа, щяха да ни трябват около $500,000. This was Metropolitan Chrysostomos' wish, and of course for us it is a sacred pledge or a sacred oath. Това беше волята това беше онова, което митрополит Хризостом искаше, а за нас това е свещен дълг. And because of that, we're able to keep the tuition cost at the seminary very low. Благодарение на тази пожертвователност, този доброволен труд, ние можем да таксите в семинарията можем да ги държим в много поносими обеми, до минимум. Of course, that's by American standards, but it's the cost, the entire cost for the students are not much more than $10,000 a year. Това, разбира се, е по американските стандарти. Цялото това, сумата, която е необходима на един студент годишно, е около $10,000. And most schools, even so-called economical schools, are at least twice that, sometimes 4, 5, and more times that. И дори така да кажем, ефтините институции са поне 2 пъти повече, а болшинството са 4-5 пъти по-скъпи. If I had to be completely how would you say? I'm not trying to be dishonest, but to be completely candid or honest, I would have to say that the ones who deserve the most thanks are the nuns of the convent of St. Elizabeth. И ако трябва да бъда честен, не че се опитвам, не че не съм честен, но ако трябва да призная, най-голямата благодарност трябва да се отправи към монахините от манастира Света Елисавета. In a crisis, in an unexpected event, in lots of menial tasks like preparations of banquets or helping to clean the seminary and so on, they do more than the monks do. And те правят повече от монасите, било то в ситуация на някаква спешност, на криза или просто, нали, за почистване на семинарията, подготовка на тържества, а те наистина правят повече. Metropolitan Chrysostomos was very devoted to the nuns, Mother Elizabeth and her synodia. Митрополит Хризостом много почиташе монахините и игумения. And I think Metropolitan Foti understood that as well and very much enjoyed his visits there too, as you can see. И митрополит Фотий също разбираше това отношение и се надявам, че много му харесва посещенията на манастира, в манастира. I have just a few words for the summation of what I wanted to tell you this evening. И сега искам да кажа няколко думи в заключение, така да обобщя това, което искам да ви кажа. As I see things, we continue to labor in a very difficult and delicate balancing act. Продължавайки да полагаме усилия в един много деликатен и труден за балансиране working on
за балансиране. Forgive me. Working on many fronts. Работейки на много поприща, на много фронтове. All of these were either begun by His Eminence Metropolitan Chrysostomos or anticipated by him. Мога да кажа, че те бяха или започнати от митрополит Хризостом, или той знаеше, предвиждаше тяхното развитие. As I mentioned, they really the labors rest on the backs of the two monastic institutions. И всичко постигнато е благодарение на усилията, благодарение на раменете на двете монашески институции. And as I see the future, we have three very important projects which must be advanced simultaneously. И в бъдеще ни предстоят три много важни проекта, които трябва да осъществим паралелно. The Seminary, Семинарията, the Assisted Living Center, Дома за възрастни хора, and the diocese itself of Etna and Portland and its future cathedral. И самата епархия на Етна, бъдещия катедрален храм. But the seminary, without question, occupies more than 50% of my time. Без съмнение, семинарията заема поне 50% от моето време. And probably will for the near future. И това ще продължи и в близко бъдеще. But I view that as reasonable because I think it will have the most important and the longest lasting consequences. Но за мен това е оправдано, защото то ще има благотворно и дългосрочен ефект, резултат. Studying its website, of course, you can learn most that you need to know about the seminary, its program. Ако посетите веб страницата на семинарията, може да разберете за повечето програми, да научите за повечето от програмите там. But conscientiously we try to help the students on two fronts, theoretical and practical. Theoria and praxis. Но това, което ние се опитваме по начина, по който ние се опитваме да подпомогнем студентите и да ги наставляваме, е в две основни направления – теория и практика, теория и праксис. The theoretical level has basically two main elements to it, if you will. По отношение на теорията има два основни елемента. The first is remedial. In other words, most of the students that come to us are deficient. Първото е да добавим това, което студентите, които идват, нямат, а повечето от тях им липсва определена подготовка. And we cannot ignore this problem. И това е проблем, който не можем да пренебрегнем. So, as it stands now, we dedicate most of the first year to remedial work, helping them with their study skills, their writing skills, their communication skills. И повечето от първата година всъщност ние прекарваме в това да доразвием техните общи академични умения, техните умения за писане, за учене. Really looking back to the classical curriculum of the trivium, so grammar, logic and rhetoric. И голяма част от учебните планове се базира на класическите учебни планове. Това да обърнем внимание на граматика, риторика. And the second element, of course, is the curriculum itself. И вторият и основен аспект на тази теоретична подготовка е самото учебно съдържание. And there we focus on original materials, so scriptural and patristic materials. Където се фокусираме върху оригинални текстове от писанията и патристиката. We try to engage the students in discussion and critical thinking. И това, което се опитваме да правим, е да ангажираме студентите в диалогичност, в дискусия и критично мислене. The second
component, as I said, is practical. It's praxis, perhaps. Втория основен компонент на обучението е праксис, практически елемент. The students have regular services on a daily basis. Студентите вземат редовно участие в служби ежедневно. Mysteriological life, which means, of course, confession and receiving Holy Communion. Изповядване и причастяване, духовен живот. And a common life together. Oh, I'm sorry. Светотайнствен живот, прощавайте. Светотайнствен живот, причастяване. And a common life together. И общност, живеене в общност. They're eating together. Така, те се хранят заедно, учат заедно. They're engaging in practical application if they from time to time of their development pastoral skills, meeting with other people. It's called ministry formation. That's hard to let's go over that. Имат и общи дейности, които са така организирани под идеята за формиране на свещенство, на пастирски умения. Discussion groups. Пастирски умения. Те са включени в групи, в които водят дискусии, обсъждат. And work together. They help take care of the facility, to take care of their school. Практически поддържат факултета. If I were asked what I think the peculiar focus of our theological seminary is, I would say that, as our motto says, to keep the traditions that have been handed down to us. Ако ме попитате кое е особеното на нашата семинария, кое е особеният фокус на семинарията, това е да поддържаме традицията така, както ни е предадена. These things are not easily learned. Нещо, което не се научава лесно. To do so, we ask our students to detach themselves from current events and cultural strife. За да го постигнем, ние изискваме от студентите да се абстрахират, да се отделят от събитията около тях. We ask them to patiently engage with our program for the sake of their formation of their character and, of course, of their maturation with the curriculum, with the instruction. И това, което изискваме от тях е търпеливо да следват нашата програма и нашите изисквания, така че да могат да израснат и да се формират. And we try to stress to them over and over again that what they learn is not for the purpose of being arrogant. И многократно им подчертаваме, че това, което те ще научат или научават, не е за да бъдат арогантни, за да станат арогантни, but for learning the principles of good pastorship or learning pastoral principles. Но за да усвоят принципите на това да бъдеш добър пастир. We want them to cultivate the fruits of the Spirit. От тях изискваме да култивират плодовете на духа. Love. Да усвоят. Love, joy, peace. Любов, радост. Long-suffering, gentleness, goodness. Мир, търпение, страдалчество. Faith, meekness. Вяра. And temperance. И умереност. We want them to learn, as the apostle says, to live peaceably with all men. И искаме от тях да се научат, по думите на апостола, да живеят в мир с хората. To be subject to one another. И да бъдат слуги един на друг, да служат един другиму. To bear one another's burdens. Да носят теготите един на друг. As Metropolitan Cyprian of blessed memory used to always say in his sermons, както митрополит Киприян, вечна му памет, казваше в своите проповеди,
And I repeat this often to our students whenever I have the chance. Нещо, което аз често повтарям на студентите, когато имам възможност. The light of the gospel and Orthodox tradition. Светлината на Евангелието и православната традиция is meant to be a mirror to examine ourselves and cultivate repentance. Is meant to be a mirror. Трябва да бъде, има за цел да бъде огледало, оглеждайки се в което да се формираме, така че да може да развием у себе си чувство на покаяние. And it is not meant to be a lens like that, а не то огледало, to scrutinize others for the sake of лупа, през която да изследваме нашите ближни и да ги съдим, за да ги съдим. Forgive me, that was too long. Прощавайте, много дълго, това беше доста дълго изложение. And please keep St. Photios Seminary and our small flock in your prayers. И моля ви, поменавайте в молитвите си семинарията, Свети Фотий и нашето малко паство. Благодаря най-топло на Негово Високопреосвещенство за, щях да кажа, впечатляващото изложение, но ми се струва, че ще бъде по-точно, ако кажа зашеметяващо, защото от всичко това, което каза, успяхме, надявам се, да придобием богата представа за това как шепа хора, посветили всецяло живота си на Господа и на църквата, монаси и монахини, с Божието благословение извършват едно чудно дело на мисионерско дело и както видяхме всички, в това малко градче Етна в щата Калифорния правят така, че да разцъфти цветето на православното свидетелство. Истинско, автентично, живо, завладяващо. Благодарим от сърце. She is ready if you want. Yeah, make sure you point out that we're trying to diversify our curriculum. Помолихме нейна преподобие майка Юстина, която ръководи иконописното ателие в женски манастир и преподава иконопис в семинарията, да разкаже накратко за иконописното дело в Етна. Благодаря ви. Ще се опитам да бъда кратка. Семинарията в момента се опитва да разшири програмите си. Certificate programs we have now into a bachelor's program.
И един от начините това да стане е да доразвием двете програми, които са в момента са просто с сертификат, в програми, в резултат на които да се присъжда бакалавърска степен, т.е. да се разраснат двете съществуващи програми до бакалавърски. Right now there are two certificate programs. One is a theoretical program of iconography and the other one is practical. По-настоящем в семинарията има две програми по иконопис, една теоретична и една практическа. И в резултат на тях, тези, които ги завършват, им получават сертификат. Теоретичната програма може да се завърши дори от човек, който не се интересува от практическа иконография, от рисуване на икони. Но ако искате да завършите практическата програма, е необходимо преди това да завършите теоретичната. The reason for the theoretical program and why it became very necessary was because no one understands icons. Теоретичната програма беше необходимостта от основаването, създаването на такава теоретична програма беше, защото всъщност никой не разбираше иконите. I have worked in the convent as an iconographer for 34 years. Аз съм иконописец в манастир вече 34 години. And it became very apparent to me that very few people who ordered icons understood anything about them. И това, което разбрах през тези години, е, че много малка част от хората, които си поръчват икони, всъщност разбират какво е иконата и разбират иконите. So therefore we have a theoretical program that gives you a little background on history. Нашата теоретична програма съдържа история на иконата. Also about placement of icons in a church, the relationship between the icon and the buildings, for example. Позицията на иконата в църквата, каква е връзката между това къде се поставят иконите и структурата и пространството. Of course, all the different symbolical elements and such things in the color theories and everything in an icon. Символиката на иконата, багрите, схемите на багрите в иконата. And I'm hoping that through those programs more of an awareness that these are not just pretty pictures. И се надявам чрез тези програми да се увеличи познаването на иконите, възприемането на иконите не просто като красиви изображения. But that there is theology behind the icon and that you have to actually be able to express this theology correctly. Но разбирането, че зад иконата стои богословие и то трябва да бъде изразено по подходящ начин чрез иконата. And also that the spiritual life of the different saints and of the different feast days are represented and has to be represented a certain way and cannot be done in whatever manner a person feels like. Също така и съзнанието, разбирането, че различния духовен живот, на живота на различните светци трябва да бъде изобразен по точно определен начин, а не произволно. Well, that's very short on the. И това беше накратко. And on the practical program, I can say a few things. Oh, these are the практическата програма. This is two icons done by students that completed their first icon. Тези две икони, които виждате, са от студенти, които са завършили първата година. The first, yes, these are the first icons they have completed. Значи това са първите икони, които тези студенти са нарисували като част, нали,
в обучението си? Everyone starts with the same icon, and then afterwards they are allowed to do another icon that they can choose themselves. Всички започват с изобразяване на конкретна икона, на една и съща икона, а следващите икони могат да бъдат по техен избор. Но първоначално ние задаваме една и съща икона. The certificate program doesn't have more room than to teach you the basics of everything. В рамките на една програма, която се завършва просто с сертификат, има място само за основни принципи, за това да се научат основни неща. But we go over different materials and different techniques, and we also try to look over different developments in different places, how icons look, different styles of icons. И в такава една програма това, което засягат, е основни техники, основни материали и основни начини на изображение, различни гледни точки. I have the great fortune that we have Father Patrick, who is the abbot of the monastery Saint Gregory of Sinai, is a very accomplished iconographer. Като преподавател имаме Father Patrick is the abbot of the monastery. Игумен Патрик, който е игумен на манастира Свети Григорий Синаит, който е един наистина завършен иконописец. And he knows the fresco technique, the true fresco technique very well. Той е голям познавач и майстор на техниката на фреските. And he has also been kind of enough to have very classes with the students. И той също така води занимания с студентите, което е голям дар за нас. And also Father Moses of that same monastery is the same. He is also a very good iconographer, and he has also have helped with the teaching. Също така един от монасите Моисей, той също е много добър иконограф, той също работи с нашите студенти. Eventually, as I said, I really would like to develop the certificate program into a bachelor's program. Много бих искала да развием тези програми с сертификат да станат бакалавърски програми. If we can do that, it will be the first Bachelor of Art program in the United States that is dedicated to iconography. И ако това се осъществи, тези програми ще бъдат първите бакалавърски програми в Съединените щати, които са изцяло основани на иконопис, бакалавърски програми по православна иконопис. There is great interest in learning iconography. Съществува голям интерес към иконописта. I also want this program to be developed in such a way that students have to take certain classes in the seminary that is dedicated to such things as the theology, the patristics, the understanding of the New Testament. I don't want them to be separated from that. Това, което аз бих искала е в развитието на тези програми по иконопис, студентите също така да имат възможност да посещават курсове в семинарията, курсове по патристика, курсове по разбиране на Светото Евангелие и свързаните с тях. Може би и други неща, други аспекти. Thank you very much. Благодаря ви. И преди да предам думата на Негово Високо Преосвещенство за заключителни думи, искам да помоля за извинение първо от гостите и второ от всички присъстващи за техническите трудности, които имахме, които затрудниха и представянето на материала и възприемането му. Ще
Ще се постараем следващия път да сме по-внимателни. Благодаря на майка Юстина за нейното изложение. Бих искал да помоля Негово Високопреосвещенство да приеме дар, а преди всичко в качеството му на ректор на Семинарията Свети Фотий Велики, епископ Серафим, ще кажа с няколко думи какво съдържа този пакет. Този пакет съдържа фототипна копия на четвероевангелието на цар Иван Александър. Това е първото фототипно издание на тази книга. Тя вече е библиографска рядкост и издателите ни дадаха този екземпляр и те са го подписали с мокър печат, с което посвещават изданието на библиотеката на Семинарията Свети Фотий Велики. Всъщност четвероевангелието на цар Иван Александър е изработено през средата на 14 век и то е най-значимият български средновековен ръкопис. Забележителен е както с езика, на който е написан, това е среднобългарски език, с миниатюрите, които илюстрират евангелския текст и с изображенията на цар Иван Александър и неговото семейство, както и любопитните надписи към това изображение. Оригиналът се съхранява в Британския музей. Оригиналът се съхранява в Британския музей в Лондон. Ето какво представлява фототипното издание. Виждате ли? Къде беше? Нямам представа. Не би трябвало самото издание. Потърсим печатка. На последната страница е печата. Коментар към паметника на английски език. Да. Мокрия печат на последната страница на самото Евангелие. На самото Евангелие. Там долу.
Seminary in the US, they said we will bring as a gift, the official stamp that says Photios. Сега може би всички ще са благословени. И и като завършите нашата среща, архиереите ще се станем отпред и всички може да минете за благословение. Ще го прибера ли?
Нищо няма да забравяйте. Иска да ви кажа, няма да се дойде. Айде да дойдем някъде към 10 стъжи, както Романа да бъде. Защото виж сега, тези отец Христо и Данчо са ги помогнала да разследва свободно. Се да направи много бързо измитане и измиване, за много да дошли за масите. И да, няма да е повече ще измога. Тези аз съм